Види си, 5 минути съм готов. Охо, ново лаптопче. Коли му се е вързал да му даде пари пак? Аз? Защо? Аха, Easy Credit. Евала преди искаше само от мен. Ха, така и така съм тук да ти кажа и на теб. Ако вземеш заем до 7 август, може да спечелиш лаптоп или смартфон. Яко? Пиши ми онлайн или ако искаш, чукни ми в мобилното приложение. Easy Credit. Добри заеми и добри приятели.